За да е успешен, малкият бизнес в сферата на хотелиерството и ресторантьорството трябва да предоставя качествена, привлекателна и разнообразна услуга, да се адаптира към европейските стандарти, да е конкурентен и да изгражда устойчив бизнес модел. Управителите на малки хотели и ресторанти използват своите знания, умения и компетенции, за да създават и управляват бизнеса си по модерен и отговорен начин. Какво трябва да знае и умее управителят на малък хотел и ресторант, за да направи бизнеса си устойчив? Как работодатели, преподаватели, служители и студенти могат лесно да разбират и сравняват придобитата квалификация? Европейските квалификационни рамки за професиите управител на малък хотел и управител на малък ресторант дават отговор на тези въпроси. Те представят нов професионален профил, който включва както традиционните аспекти на предоставяне на туристическата услуга, така и нови, модерни методи за управление и комуникация. Те допринасят за професионалното и лично усъвършенстване на управителите на малки хотели и ресторанти, като използват овладяните знания, умения и компетенции и изграждат нови и модерни. По този начин се стимулира конкурентоспособността на мениджърите и се повишават шансовете им за плавно и успешно адаптиране към европейските стандарти. Рамките възприемат и представят професионалната квалификация като житейски опит, който се развива според нуждите и очакванията на индустрията и предизвикателствата, пред които е изправена. Европейските квалификационни рамки за двете професии са разработени в рамките на проект Алианс на уменията за отговорно и устойчиво управление на малки хотели и ресторанти и са достъпни на адрес responsealliance.eu.